гнида без костилка. Направена от перт. Ето я. Да. Ти успя 95%. Да да покажа как се лъска кавал. Mm-hmm. Да ви покажа как се лъска кавал. Значи след като се пробият тук дубките с едра шкурка, е така с пръст, прави така. Въпросът да спадне самия ръб на дубката. После, за да стане за пръста, тия дубки не се слагат пръсти тук, но може на тях да се свири, като тия кавали ги подостряме тук. Кавал свири, говори. Значи, има два вида изпиляване. Едното е така. Кръгово. Другото слага палеца. И се натиска предимно с палеца, помощно само се дърпва тук нагоре. И дубките стават като на гайданиците, на гайдониците. Дупката трябва да стане така, да падушката на пръста да пада точно. Иначе стърчи отгоре. Дече и така не е добре. Даже пробит кавал, без да обработвам, пак свирим. Просто въпросът е да не издиша. Когато попада вътре дупчетата, е по-добре за четвърти полутонове. Но и изглежда по-добре, когато са закръглени така дупките. Тук са обработени така. Още не са дошли лайфа. Та ПВЦ кавала звучи добре. Навсякъде. Тая работа е за пътуване по света. Тръби да има. Мерките са от дървен кавал. Сега, ако искате да ви кажа мерките, няма да ви ги кажем. Ще си намерите един дървен кавал и малко ще се поинтересувате. Като не, е ПВЦ кавал, 30 лева в чужбина, 30 евро, даже и повече са ми дали за кавал. И в България, понеже няма голям интерес, в чужбина трябва да разнасям и нашия огън. И така. И сега завършваме с завес. Отгоре натискаш пил да спре. Дръж яко.